Здравейте, гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Александър Дунчев, депутат от Продължаваме промяната. Той твърди, че има скандални политически схеми в управлението на горите днес. Какво му дава основание? Сега ще разберем от самия него. Здравейте, господин. Здравейте. Какво ви дава основание да твърдите, че има скандални политически схеми в управлението на горите днес? С опазването на горите се занимавам от 15 години. Първо от природния сектор, после в държавни горски предприятия, в Агенцията по горите. И между другото, в Агенцията по горите, когато всички заинтересовани страни искаха промени в законите да си решават различни проблеми, ние ги събрахме и на две отделни срещи, по два поредни начина, всички накрая стигнахме до един общ извод, че всички проблеми на фирмите, на бизнеса, на горските, на контролните горски инспектори, на гражданското общество, всички проблеми проистичат от политическото начало в управлението на горите, а именно министерствата, министрите. И всички стигнахме до извода, че никаква реформа надолу на ниските нива, по-стегнат контрол, гонене на лесовъди или санкциониране на фирми няма смисъл, ако ние не решиме проблема с управлението на най-високо ниво. И докато това беше една теоретична постановка, която ние години наред сме изследвали при предишните управления, в момента я наблюдаваме да се случва наново в един абсурден вариант. Вашето управление се случва. Да. Какъв е абсурдният вариант? Първоначално 4-5 въпроса вече парламентарни сме задали от Продължаваме промяната до министъра на земеделието Иван Иванов. И той 3-4 пъти вече отказва да каже кои са имената на назначените от него горски директори, които са близо 40-50 човека, директори на горски стопанства за последните 2-3 месеца, които са хората, които са назначени в управителните съвети. Въпреки всичко, от тук, от там, наши колеги от цялата система, от цяла България подават информацията и аз мога да ви кажа супер скандални неща. Казвайте. В Североизточното държавно предприятие е назначен бивш общински съветник от БСП, който е бил осъждан. В Югозападното държавно предприятие е назначен общински функционер от Разлог на БСП, който няма никакво отношение към горите. Назначен е в същото предприятие заместник директор, който е общински съветник от БСП. В много стопанствата се назначават функционери бивши на БСП, които нямат вече никакъв хал-хабер какво се случва в горите. На някои места се назначават и бивши служители на ГЕРБ, които даже по времето на Радев и на неговото служебно правителство бяха уволнени в резултат на наши разследвания. Такъв пример е Диана Василева, мисля, че се казваше, уволнен от Държавно горско стопанство Горна Оряховица. В момента е директор на едно от най-хубавите ловни стопанства в България, Черни лом в Попово. И тази редичка може да продължи. Това не е най-големият проблем. Най-големият проблем, че се махат едни от най-ценните кадри, за които даже сме разказвали тук в вашата студия. Преди две седмици горските служители на ДГС Струмяни излезаха да защитят от уволнение един от най-почтените горски директори, Янко Илчев, за да може да бъде сложен на него място един човек, който беше уволняван два пъти по времето на ГЕРБ, Росен Янев. И в момента мисля, че още не е директор, защото хората го спряха това назначение. По същата линия в момента се уволняват изключително много горски директори. Няма да ги споменавам останали, защото няма да се намерят никога повече работа в горската система. Сега, знаете ли как звучи това? И може да се изтълкува. Продължаваме промяната, тръгва на война с коалиционни си партньор БСП, който се занимава с това да кадрува, да назначава свои кадри в управлението на горските стопанства. Така е. Само че това е една от ползите да имаме коалиционни управления, защото видяхме при предходните, му забрява се едната в партия, която води. А в случая имаме шанса коалиционните партньори да се контролират един друг. Няма никаква гаранция, че от нашата партия няма се самозабрави някой министър, някой депутат. Затова коалиционните управления на Запад са много популярни и много полезни, защото те позволяват взаимен контрол. И колегите от Продължаваме промяната също започнаха да разбират това и да не се сърдат на колегите си от БСП, а просто да изискваме как този проблем да се реши. Вече имаме почти готов законопроект, с който да елиминираме деполитизацията на горската система, така че да не може БСП или някоя друга партия. Преди беше ГЕРБ. Просто това е начин на функциониране, който се използва от години. Да елиминираме това БСП в момента да използва горската система, горските постове, горските заплати, да се изгражда партийни структури, за да се готви за избори. Това няма как да е за сметка на гората. И ние от Продължаваме промяната ще го спреме. Ако не с законопроект, то с непрекъсната прозрачност. Даже да ги крият имена, колкото искат да ги крият, ние всеки ден ще вадиме нови и нови скандални факти. В момента ще покажем скоро с ваши колеги журналисти, че следват и какви са последствията от всичките тези назначения. Как всъщност това да имаш директор е най-важното нещо в горската система. То това е проблема. Да, назначени са. Да, те управляват този сектор. Така го избрахте вие, да няма
който сектор е даден на тази партия, тя си прави каквото си иска в този сектор, другите мълчат. Въпросът ми е следния. Да, те си управляват сектора, нормално е, не са били във властта от много години, да, сега да назначават свои кадри на възлови места. Да. Въпросът е, тези кадри какви са? Вас ви смущават, че са от БСП или че имат други някакви проблеми? В коалиционното споразумение и в закона даже е залегнало, че повечето от тези кадри трябва да се избират с конкурс. И членовете на управителни съвети, и директорите на предприятията, и с някаква прозрачност, с оценка кой какви професионални качества има. Нищо от това не се случва. Ама нищо от това. Никой не знае даже кои са хората. Те ги крият, пък камо ли да се знае какви качества имат. Това е пълен абсурд и трябва да се спре. Това е основният проблем на горите в 15-20 годишната ни история назад. И сега е нашия шанс да го правим, да го правим това и да елиминираме. Да елиминираме това единственото политическо лице, което има право да е с политическа история, това може да е министъра. Но този министър с това, че крие тия имена, за мен е част вече от закулисието. Да не говорим за замминистър, който вече е замминистър 4 правителства. Атанас Добрев, 4 правителства от времето на ГЕРБ и патриотите, от времето на служебните правителства. Преди това назначен в фонд земеделие по времето на Орешарски и ДПС, вечният заместник министър. Какво означава това, че това е, както пише и в медиите, образа назад колисито? Докато този човек е в това министерство, няма никаква надежда за българските гори. А какво ви притеснява в него? Това искам да разбера. Това, че е вечният заместник министър, смущаващо, задаваме си въпроси, но нещо трябва, може пък да е идеален. Напротив, докато бях в агенцията по горите, изпитах на гърба си какво значи това зад колисие. Как се упражнява то, как се прави така, че една горска система да е само от послушковци, само от служители, които пазят интересите на фирмите, а не на гората и на гражданите, защото същия този човек и хората около него всеки ден ми спускаха списъци, този смени, този махни. Този Добрев, заместник. Добрев, да. Той беше човека, който спуска списъците с хора, които трябва да се сменят по горските стопанства, по регионалните дирекции по горите, които бяха към агенцията по горите. Човека, който се обаждаше на разни колеги да споделя, този господин Дунчев, дали не може да спре с проверките в ловните концесии. Човека, който ми ограничаваше да нямам права да ползвам командировка за цяла седмица, ми дебнаха ден по ден, къде ще хода, коя схема ще разбия, за да могат предварително да предупредят схемаджиите, ловни концесионери, незаконните фирми, които работят в Ихтиман, Копривщица, Своге и Самоков, които разкрихме. Това зад колиси, този политически натиск върху горската система, върху горските директори, за който разказвам, аз го изпитах на гърба си, затова мога спокойно да го разкажа. Всичко Вие тогава такова. Бяхте? Как? Директор на агенцията по горите. На агенцията по горите. Да. И този натиск ви е бил оказван от този вечен заместник министър. Точно така. И това Добрев. Се прави всеки ден. Колегите, които аз говоря, те са десетки, защото цялата горска система е застанала зад нас и очакват някаква промяна. Да се махнат тези политици от горите, да може да работят само професионалисти, да се избират само по техните качества лесовъдски и професионални, а не кмета, областни управители. А, обаждаха ми се кметове, областни управители, депутати. Това са хората, които се обаждат и в момента продължават. Даже вече нивото е слезнало по-ниско. Вече даже не са депутати. Това са местни партийни функционери, които се нареждат на директорите на предприятия, кой да стане директор на горско стопанство Смолян, кой да стане директор на ловно стопанство Извора, там е жената на кмета, кой да стане директор на всичките тия 3-4-5 стопанства, които бяха сменени. Махнати са един от най-добрите ни експерти, най-добрите ни горски директори, с които сме работили години наред, които повишиха качеството на лесовъдството и защитата на гората многократно, в момента са изхвърлени на улицата, за да се направи място на партийните функционери. Добре, те са партийни функционери. Признавам, че това е смущаващо. Въпросът е... Каква е целта, когато са за да вземат само заплати или да участват в схеми? Ако е да си назначиш партийния апарат на заплати, това е на линия, точно лошо. Така. Но по-лошо би било, ако той е част от някаква по-голяма финансова схема. Това е схемата, да. Значи няма смисъл някой да назначава директора, всъщност ако няма една много по-хубава, голяма финансова схема. И тя е следната. Скоро ще разберете от вашите колеги, които правят разследването. Ние имахме и преди репортажи по тази тема, включително. Първото беше в ДГС Велинград, в ловно стопанство Чепино. Друго имахме подобно, което беше в Петричкото стопанство, където точно този директор Янко Илчев стабилизира стопанството и сега в момента е махнат. Така, каква е схемата? Слагаме си един директор. Той има правата чрез манипулация на тръжните процедури, на документите. Вскоро имахме такъв случай в Народно събрание. Питах министъра, защо няма да уволни директора на горско стопанство Тетевен, който фирмите доказаха, че е фалшифицирал документи на едни наши фирми, които всеки ден са в неговото
в неговата стая под затворена врата, за да се елиминира конкуренцията от другите фирми. Тоест, по този начин мога да ви разкажа още много хиляди такива варианти, как се манипулират документи, тръжни процедури. Имаме от тия дни една страхотна схема в, мисля, че беше Горско стопанство Бело, което е нагласен търг за една фирма, тя вече даже спечели, където са скрити 2-3 милиона кражби, с едни конкретни условия в условията на тръжната процедура. Фирмата да има не знам си колко хиляди кубици възможност да обработва на година, да има 3 харвестъра, 8 камиона, 2 булдозера, 2 трактора. Такива фирми почти няма в цяла България. Тоест, и затова е избрана само една, на нулева цена от примерно беше около 50-60 лева, при реални пазарни цени от 300 лева в момента на иголисната дървесина. И тази кражба някой е платил под масата, за да бъде направен на тази поръчка за тази фирма. Тази фирма после може даже и да не връща пари на горското стопанство или на партията, която протектира всичко това. Достатъчно е фирмата, и ние сме го доказали с ваши разследвания, как фирмата помага за избиратели, как тази фирма, монополизирайки целия сектор дърводобивен и дървесината, която закупува, после е разпределя на другите фирми. По този начин се оказа едно политическо и икономическо въздействие върху целия бизнес. Поставят се другите малки фирми на колене, за да служат на местните партийни интереси на кметовете. И всичко това скоро ще го разберете как работи. И всичко това в крайна сметка води до това гората да е един разграден двор, горските да са принизени до едни търговци, които нямат право да спрат един камион. Вчера трябваше аз сам да си спирам камионите с незаконна дървесина, защото ги няма ги нито лесовъди, нито горски инспектори. Какви камиони сте спирали? Навръщане към къщи след училище, вместо да съм със семейството си, със съпругата си, да се черпиме за празник 8 март. С децата трябваше да спреме един камион. Веднага го проверихме заради това, че имаме страхотни вече. Как го спирате с децата камиони? Той спира. Вие викате, той беше спрян и ние спряхме да го проверим. Ага. Изискахме документи. Веднага с публичните системи за контрол, които направихме последните години в Югозападно държавно предприятие. Един фоторегистър, една проверка на GPS-и, теренни проверки, откъде е тръгнал камиона, вече имаме карти. Веднага схванахме, че всъщност той прави втори курс с един документ. Т.е. платил е веднъж дървесината на частния собственик на гората. Втория курс е кражба от собственика на гората и това се прави масово и никой не го контролира, защото всички са оплашени и са притиснати. Спреш и тази фирма и изхвърчеш на улицата. И какво се оказва, че ние гражданите, в случай някакъв депутат, трябва да се бори с незаконната сеч, защото всичко друго е унищожено. Цялата горска система е поставена на колене, да служи на политиците и на силните фирми, които им спомагат. И този камион, изискахме колеги, дойдоха и те си изоставиха смесата вчерашния прекрасен празник, за да дойдат до 12 часа да конфискуват дървесината, да я закарат горско стопанство Самоков и да започнат разследването. Как така този камион си кара от Бистрица до Самоков 60 км и никой не го спира, никой не го проверява? Как така няма GPS-и? Как така открадна от някъде тази дървесина се кара по няколко пъти? Това се случва. Това, което казвате, е изключително тъжно. Всичката, цялата основната причина е гората. Защото сечта на гората е огромно престъпление. Казвате, един човек с един документ си извозва незаконно дърва. Той не е виновен. Това се случва, защото отгоре всичко е позволено. И да направим нова агенция по горите и да наемем още 2000 инспектори, докато отгоре едни политици, едни партии, независимо кои са, казват, ти няма да закачаш тази фирма, защото тя обслужва нашите партийни интереси да спечелим изборите в дадена община с даден кмет, и системата спира да работи. В момента единствената защита на горите е това, че са много будни българите и подават непрекъснато сигнали. Направихме една система за подаване на граждански сигнали гората БГ, съм разказал за нея. Защити.гората.бг, където страшно много сигнали подават хората. И една трета от тях са за незаконни практики, доказани. Тоест гражданите са много по-ефективни от държавата в момента, защото те са независими. Няма политици, които да кажат на гражданите, ти няма да контролираш, няма да подаваш сигнали. И тази прозрачност на тази система всъщност кара и горските инспектори да имат един гръб, един обществен гръб, да натиснат фирмата и да кажат, абе, ти си в нарушение, не мога да покрием това нарушение, колкото и да ме плашиш и да ме натискаш и да ме гониш с уволнение. Това е начинът да спасиме горите. Повече граждански контрол, да направим една държавна агенция за горите, където са горските предприятия. Чакайте, извинете, нали трябваше тази агенция за горите да бъде извадена от Земеделското министерство и това, ако не се лъжа, е в коалиционното ви споразумение. Права ли съм? Така е, преговорите зациклиха, защото стана ясно, че това е на практика невъзможно да извадим агенцията по горите и доставим държавните предприятия към Министерството на земеделието. Освен че всичките колеги горски започнаха да плачат и да се оплакват, защо ни оставят на тези, да ни уволняват и да ни подменят с функционери, нали, социалистически. Другия проблем е, който се видя в споровете как да стане тази реформа, е, че всъщност
Държавните гори, държавните предприятия са основен инструмент за прокарване на държавната политика в горите. В същото време Агенцията по горите по закона за администрацията трябва да прокарва държавните политики. Как да се пазят вековните гори, как да се продава дървесина така, че да има за хората, как да има дървесина достатъчно за бизнеса, кой да определи какви количества дървесина отиват за фабриките за целулоза, за хартия, за мебели. Всичко това е политика, която всъщност се разбра, че ако Агенцията по горите не може да прокара тази политика, няма смисъл такава агенция. Ако държавните предприятия трябва да прокарат политиката, те няма как да са отделно от агенцията. И затова най-функциониращия модел, който е и в Великобритания, имат си държавна агенция по горите от 70 години към техния премиер, където са и държавното английско предприятие и отделно си има контролен орган, така че ние ще представим законопроект съвсем скоро в Народно събрание. Явно ще се реши в Народно събрание, не чрез Агенцията по горите тази реформа, където ще представиме нашите идеи, ще търсиме подкрепата на другите коалиционни партньори, за да има една държавна агенция, която е към Министерски съвет, чийто директор се определя не от един министър, така че да се окаже директен политически натиск от една партия, а от Министерския съвет. Отделно Министерския съвет да назначава директорите на горските предприятия, а не един министър да оказва политически натиск върху тях, така че да е разпределена цялата тази политическа отговорност. Вътре да си има контролно звено, което да си управлява. Самите горски предприятия, те до сега бяха превърнати в едни търговци. И всъщност логиката на много колеги е, тъй като са търговци, трябва да има отделно и контрол. Не! Горските предприятия и по цял свят вече е така. Включително в Америка, Forest Services. Горските предприятия трябва да не са търговци. Да, те ще ползват дървесина, те ще продават, захранват бизнеса с дървесина. Но техната основна функция, и това цялата горска система вече го реализира и много горски сдружения са за тази идея. Горските предприятия да са си търговски дружества, но с основна цел защита и опазване на горите. Господин Дунчев, знаят ли вашите колеги от Продължаваме промяната, когато ви поканих тук заради арестувания камион, че вие ще говорите така срещу коалиционния ви партньор БСП, срещу министъра на БСП, който по ваши думи прави безобразия. Те знаят ли, че вие ще говорите по този начин? За това сме стигнали до тук, защото години наред всички са си мълчали. Всички са си мълчали, всички са били или обвързани, или зависими, за да може да имат коалиционни правителства и така нататък. И аз на моите колеги в партиите почнаха да го разбират в Продължаваме промяната. Даже казват ми, ние тия схеми ги виждаме по другите структури, просто не знаехме, че в горите е толкова драматично. И колегите разбират, че единственият начин да имаме функционираща коалиция, функционираща държава, е да се сложи всичко на масата. Затова днеска ги слагаме тези факти на масата, всеки може да ги провери. Макар и с риск тази коалиция да бъде разплатена. В условията на война няма кой да си позволи да разтури коалицията и да се врътне, защото никога повече няма да влезе в Народното събрание. Докато сме във война, всички партии ще са в коалицията. Просто ние трябва да ги накараме да спазват едни правила на прозрачност, едни правила на професионализъм. Не ние да ползваме горската система и горите за партийни структури, а да ползваме горската система, горите да са в състояние, което да ни помогне с климатичната криза, с нуждите от повече дървесина, украинския пазар затвори. Турския пазар търси все повече дървесина, цените растат, търсенето на българския пазар расте главоломно. Някой трябва да решава тия проблеми, а не да ползваме горите за популизъм, за печелене на избиратели, за захранване на партийни функционери с заплати и с постове. Разбрах ви. Благодаря, това е важно, което казахте. Ще го проследим.